много обичам КНЛО. Миналата година в Украина бях в Мариупол с моето приятел. Ние минахме 223 километра и моята колело останах в Украина. Всичко останах в Украина. Аз не имам плани, защото трудно. Трудно имат плани, кога започнала война. Нямат значение тези плани. Здравейте, аз съм Анатолий Ганев, на 24 години, от Украина, Приморск, Запорожска област. Не разделях руснаци, українці. За мен това е един народ, цял живот. Сега не знам какво правим. Война е много лоша за всички хора, не толкова за украинци, но и за руснаците. Защото аз имам приятели в Русия. Аз звонях на тях и те казват: извинявай, ние боимся за семейство. Защото те не могат говорят война. Това е военна операция, не война. Готвих храна и аз чух, като в моя къща вътре почнах да трести двери, защото бомбят недалече от моето град. Страшно. Страшно. Я знам, че бомбардират град, в който живеят мой приятел. И аз пишах на него и питам, какво става? Бомбардират, каже. Много лоша ситуация, защото хора нямат пари. Хора не можат да снимат пари от банката. Има проблеми с храна. Аз ях пържени картофи 2 месеца. Всичко е наред. И колбаса от Бердянски завод, недалече. Аз не мислях въобще да идват тук. Ако аз би останах в Украина, умрях от глад, може би, защото много хора в моето град тръгнали, защото нямат нищо. И моето братовчет каже, идвам. И чрез кримската граница, нямам други път, ние пресичаме границата, тръгваме на Санкт-Петербург, през цялата Русия на влак. После на автобус, на корабел, на самолет. Всички маршрут занях 10 дена. От Приморск до София. Моето братовчет има приятел в София. Той живее и тук, във Вършец. И имат къща, в който дават на мен. И сега живея при него. Моето братовчета имат познах. Те са предложили на мен работа в цеха и аз много благодарен на тези хора, на тези много добри хора, които дават работа, които дават къща, които дават възможност да започнах живот отново. Аз не видях такива в моята живот. Сработя вече 4 месеца в цеха. Аз бързо свикнах и всички мен помогат. Много харесвам китара, много обичам да свиря.
Когато дойдох тук, аз попитах за гитара и аз получах. Тук толерантни ли хора? Мисля, че така. Толерантност за мен, кога не се месиш в живота на другите хора, чувствам се свободен, защото имам избор. Аз мога да тръгвам, аз мога да оставам тук, а в Украина аз нямам избор, защото трябва да бягат от войната. За мен война в целия свят е невъзможно да спира, защото между небето и земята война, като в една песен. Мир за мен е, кога аз не съм притеснявам за моите приятели, за моето семейството, но имаме една неща, който може да спира война, това е любовта.